Crisco Beats Production. Дами и господа, този поздрав е специално направен от Дири Боса и неговото семейство, специална за дъщеря му Папа, за майка му Боряна и за баща му Хари от Куркая, да са живи и здрави фамилия Тодорови. Авела, Кая, Гили, Таро, Дири Боса, Итало, Леско семейство. От Ямбол поздрав Керава, Медадеске, Охариске, Медияке, от Бурянаке, Ромален ми фамилия, Мастарен Тумаре Мосте, и Симан Будбари фамилия Тодорови, Капабара в Тумен. Вали гарми надири, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнал е Северна и Южна България. Ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите дева. Вали гърми надири, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнал е Северна и Южна България. От Дири Боса те шунен сува керва, наши пераве на медаде сухарис. Амен си ам думо думесте, одоле си баре легендария. Тари бари амбо дирис, о баре дому како